Готови ли сте да превърнете детската стая в истински музикален клуб? И сега партито да започне. Този страхотен детски диджейски пулт има пияно, клавиши, вградени мелодии, забавни звукови ефекти и контролери за темпото и силата на звука. Цената на пулта е 29,99 евро. За поръчка ни пишете на лично съобщение или оставете коментар под видеото. Ready?